500 000 евро са отпуснати на собственици на горски територии при реализиране на проект по подмярка 8.6 инвестиции в технологии за лесовъдство и в преработката, мобилизирането и търговията с горски продукти. Подмярката е по програма за развитие на селските райони и е с общ бюджет 35 204 400 лева. Целта на подмярката е в две посоки. От една страна се цели с подпомагането по тази мярка, подобряване на състоянието на горите, тяхното опазване и устойчивото им стопанисване, от една страна. От друга страна се цели подобряване на конкурентно способността на сектора като цяло и създаването на нови работни места. В този смисъл за подпомагане се финансират дейности в две посоки също, две групи дейности. Най-напред изграждане, придобиване или подобряване на сгради или друго имущество, недвижимо, което е необходимо за производствена дейност, като става въпрос за производство и за обработване на сурова дървесина, т.е. първична преработка на дървесина, не става въпрос да речем за мебелна промишленост. Освен това, може да се закупуват машини, които са необходими за този вид производство. И втората група дейности, които са насочени към опазване на горите и за устойчивото им използване, това е дейности, които са свързани с отгледни сечи, т.е. специални сечи, които помагат за възстановяването на горите и за тяхното устойчиво използване. И както и закупуването на съответната горска техника, която е необходима за сечта, извозването, транспортирането и то такава модерна техника, която да е щадяща за природната среда и съответно за горските масиви. Сумите, за които се кандидатства, са съответно от 5000 евро до максимум 500 000 евро може да бъде всеки проект. Може да става кандидатстване във всеки един момент. Кандидатстването се извършва онлайн през Единната информационна система ИСУН 2020, така че по всяко време на денонощието могат да кандидатстват хората. Всеки отделен проект може да е на стойност от 9779 лева до 977 900 лева. За одобрени проектни предложения, които се изпълняват на територията на общини от селските райони, безвъзмездната финансова помощ ще бъде до 50% от общия размер на допустимите за финансово подпомагане разходи и до 40% извън тези райони, уточняват от областния информационен център в Благоевград. На територията на Пиринско-частните гори са около 4% от общата площ на горските територии на физически и юридически лица. Ние при утвърждаване на горско-стопанските програми задължаваме всички собственици да спазват най-вече противопожарните изисквания, защото тези горски имоти, собственост на частни физически и юридически лица, са най-често в долната лесорастителна зона, които са заети от иголисни култури от бял и черен бор с висок клас на пожароопасност и висок риск от възникване на пожари. А широкия кръг на бенефициентите, на хората, които ще имат право да кандидатстват, става въпрос за физически лица, юридически лица. Те трябва да имат минимум половин хектар собствена горска територия, т.е. да са собственици на такава горска територия, могат да кандидатстват местни поделения на вероисповеданията, също така общини и държавните горски стопанства. Срокът за кандидатстване по подмярка 8.6 е до 31 юли тази година, 17.30 часа.